Здравейте хора, аз съм Кико и това е нашият клип за днеска. Как ще оцеляваме на селото. Най-лесно в селото няма много неща, животни и такива, но може и да играем в друга, ако ни пуснат в нещо друго. Ако пусна. Чакайте хора. Колко струват ни демон бутуши? 20. Baby scale. Това ще убия. Окей, здравейте хора, това е LiveBot Skywars Games, LiveBot Survival Games и виж колко се е променил. Вали сняг. И е доста готино, дори онази топка беше без шапка. А този шоумен искам да го чука. Фалалала. Ето друг шоумен за деца. Ако искате да видите, ето това е моят скин. Тук има подарък. Много е готино. Ето това е чест кипър. Не знам какво е това. Не ще го видя. И защо пише чест кипър? Какво означава чест кипър? Не знам. И тук имаше, първо да ви кажа хора, имаше една статуя, а сега са го променили на лха. А и вече има коледни игри и някоя с коледния. Guest 1351 е с коледен, най-новия коледен скин. И сега ще започнем с играта. След малко може да ни спалне. Сега да изберем друг. Окей, спална ни, но това не е много коледна игра, първо да ви кажа. Тук няма ли сняг, нали? Хора, както виждате, снегът е започнал да стопи. Много ще вали. Ето и елхата. Не спря да вали. Беше по-хубаво като вали. Пълна ни в играта. Окей. Но стига да само напуска на креатив. Дядо Коледа. Дядо Коледа. Дядо Коледа. Дядо Коледа. Айде слизай долу. Може да го щупиш.
Има барони, хлябче. И хлебча, и грони, и рони. Как е тук да ми... Бей, тук е. Бел, тук бепа, филмазен. Ево само е тук ми ела. Ево само е тук, ти шлем папаш. Павле, стига си ми лапал слушалките! Заради тебе умрях! Няма. Няма, пап, няма. Бати, не ти просто ти скарам, защото ми лапаш слушалките. Аз не искам да ми лапаш слушалките. Е така хора, малко. Сложили се елхичка. Вътре за героите. Тук чакаме за Коледа, макар че вчера трябваше да слагат подаръци до сега Коледа. Трябваше да донася подаръци и така. Но нищо не е донесъл вчера. Ами вчера трябваше. О, пак играме. Бате, ако те шибне, знаеш ли, ако те шибне, ти го шибне, чули? Спи, пахаги. Виж, това се сложи бронята.
Давай. Опитвам да покажа на тази, че сме отбор, така. Да, убиваме. Я какво оставила в честата? Нищо. Сега се връщам на моето място. Окей, успях да отида в нейната база, но за жалост тя ме видя и без да искам да скочи. Окей, убих го тос. Кой уби? Един. Бате, нали това си го гледал? Как изборихте? Бате, що ядеш? Ще нямаш място към търгова броя. Си изхвърлил някои нещица. Например... Не знам къде. Аз изхвърли цялата броя на нещица, трябва да ти се сходи това. Къде съм за себе си, ли? Да. Без това и дай. Окей, този, който дойде покрай мене, по-скоро в моята опаст, аз как бях заеднат меча и го потроших. Точно трябваше да идва при мен изобщо, защото щях да го потроша. Сега да видим ако са малко нещо. Честно. Разказка, той брадва. И той се спят. Так ми играех толкова хубаво и нещо ми дисконектна. И това, хора, ще бъде от мене край.